Българите в съседна Македония не са само туристите, които превзеха курортите на Охридското езеро в тези празнични дни. На 500 км от София, край пастървите и белите лебеди, и днес живеят български фамилии с дългогодишна история. За един от племенниците на братя Миладинови в Охрид ще ви разкаже Теодора Енчева. Той не се страхува да върви по чершията на Охрид, придружен от български телевизионен екип. Той е бивш военен от Югославската армия, а сега държи малка книжарничка в страни от центъра на града, в който имената на улиците, църквите и местностите учим в часовете по българска история. Никога не съм се почувствал унизен, напротив, горд съм, че съм българин. Преди 2 години Любчо Куртелов има 300-400 книги на български език, които взема безплатно на желаящите да поддържат родния си език. Днес книжарницата е съборена. Куртелов е един от участниците в организацията на българите в Македония, Радко. Като пример можем да кажем, че върху стария магазин следващия ден със спрей някой беше напишал смърт. Но всичко минава за 3 дни. Значи, когато човек го чувства това от дълбината на душата, готови сме да претърпим много по-тежки работи, защото то ни е вътре в душата. В това помещение, макар и под наем, българинът е изложил една библиографска рядкост, дори и за Българския държавен архив. Алманахът е фототипно издание от 1931 година, в което с снимки и статии е цялата област Македония. История, география, обичаи за други училища, църкви, както и четите и войводите на ВМРО. Семейство Куртелови живеят в Охрид от началото на 19 век. Обичат да разказват как един техен предшественик напразно чакал с вино и сирене българите край града по време на Балканската война. И чува, те не говорят български и пита: и какви сте вие? Сърби. Сърби, и той с виното в ендека го фърлят и сиренето го изфърлил и разочаран си заминал назад. 9-годишната Катерина Куртелова вече знае да пише всички букви от българската азбука. Кажи на тетка, що с нея? Българи. Преди 2 дни българският президент Георги Първанов посети книжарницата на Любчо Куртелов в Охрид. Първото, което видя на рафта, бе алманаха за Македония. Това е голямо издание. Снежи, още мирише на многоя. Семейството, което е роднина на дейците от българското възраждане братя Миладинови, го почерпи с 3 великденски яйца – бяло, зелено и червено. За BTV новините